Здравейте, разговаряме с кандидата за кмет на коалиция Съединени за Пловдив, Славчо Атанасов. Господин Атанасов, дни преди предизборната надпревара, какво ви казват хората по улиците на Пловдив? Не напразно задам този въпрос, защото вие сте препознатият близък политик до гражданите на втория по големина град в България. Нека да направим едно обобщение. Казват това, което виждам и аз. Пловдив в момента е затрупан от много проблеми. Градът е пред фалит. Това е нещо много сериозно. Пловдив винаги е бил богат град. За първи път е то в толкова тежко финансово състояние. Казват ми за ужасяващите задръствания, казват ми за липсата на паркоместа, казват ми за лошата инфраструктура, казват ми за разкопаните улици, които вече има пловдивска дума разкопаница, на която пловдивчани сами измислиха. Казват ми за тези разкопани улици, които седат неремонтирани 2-3 години, което е пълен абсурд. Казват ми за бездушието на администрацията много често. Казват ми за това, че града е ограбван, а той безспорно е така. Казват ми за това, че 12 години една и съща партия управлява Пловдив и на практика нейните резултати стигнаха до там, че градът е в много тежко финансово състояние и тази същата партия иска сега за пореден път да управлява Пловдив. Това ми го казват хората. Казват ми, че искат повече паркови. Казват ми, че искат повече училища. Казват ми, че искат повече детски градини и ясли. Всичко това и аз го виждам като проблеми на Пловдив. И то да ви кажа, това не са лакирани разговори, както други мои колеги, кандидат за кметове, правят пред медии, спрат 5-6 тяхни познати и един вид искат да кажат, виждате ли колко близо сме до хората. Моите кампании са наистина, всичките са текат по един и същ начин. От човек на човек, от улица на улица. И как имаше една приказка, че едни обувки на Славчо Атанасов приключват след края на кампанията. Изброихте само част от проблемите на Пловдив. Да, зная, затова ви питам, вие готов ли сте да се справите с тези проблеми? Аз като гледам колегите, които са се кандидатирали за кмет, май излизам човека с най-много опит от всички. Защото съм минал и като районен кмет, извървял съм си пъти. Минал съм през районен кмет, след това съм минал през кмет на града, след това съм бил председател на парламентарна комисия. И всичко това ми дава и опита, и самочувствието, защото Пловдив в момента най-голямата катастрофа ще бъде за него, ако го поеме неопитен кмет. Кмет, който трудно ще се справи с всичко това, което е надвиснало над града като проблеми. Забравих да кажа, че Марица е в ужасяващо състояние, което е, това вече е опасно за самия град. Коментирахме го в първото интервю. Да, тя не е чистена от ваше време. В мое време, когато беше почистена и хората така го казваха с задоволство, че Марица прилича в момента на писта на Формула 1, когато я почистих. В момента тя прилича на някакъв прилив от джунглите на Амазонка, там някъде. Господин Атанасов, дайте ни някакво обяснение, защо вече втора седмица някои от социологическите агенции ви поставят на четвърто място в Пловдив? Даже са много милостиви. Това го казвате с ирония? Казвам го с ирония, даже са много милостиви, защото на други избори са ме изкарвали, че ще бъда седми. Шести са ме изкарвали, седми са ме изкарвали. Вашите проучвания какво сочат? На моите проучвания сочат, че балотажа ще бъде според мен между Съединение за Пловдив и ГЕРБ. Класическа битка вече в Пловдив, която ще се роди за четвърти път. Да, за четвърти път. Готов ли сте за този сблъсък? Винаги съм бил подготвен и това е истината, че Пловдив се прочува с фалшификациите на избори. Даже този фалшификатор, направо го наричам така, си направи собствен филм как се фалшифицират изборите. Учебно помагало най-вероятно за други кандидати на ГЕРБ в страната. Та този филм го има в интернет, всеки може да го види и там
смея да твърда, че опитни юристи, наказателни юристи твърдат, че има 6 криминални престъпления в този филм. Само че, както виждате, години минаха, нито прокуратурата се заинтересова, нито органите, които следят за почтенността на едни избори, се заинтересуваха. Най-интересното е, че вие, журналистите, нарекахте това 12-годишно управление на Пловдив, модела Тотев. Не аз, вие, журналистите го нарекахте, на който модел аз съм правил много сериозна характеристика. И този модел доведе управлението на Пловдив до, на практика, до фалит, което за богат град като Пловдив е истински позор. Позор, наистина го казвам, с голяма болка. Сегашният кмет, който е Костадин Димитров, кандидата на ГЕРБ, въпреки че той е част от този екип, продължение на 12 години, сегашният кмет има, не знам откъде му идва това самочувствие. Кандидат за кмет, искате да кажа. Кандидат за кмет, да. Не знам откъде му идва това самочувствие, след 12 години погром в града, да се кандидатира за едва ли не още 4 години да продължи от същото. Защо ви казвам, че ще продължи от същото? Защото моделът Тотев ще се запази, ако той стане кмет. Тъй като целият град е наясно, че господин Димитров е прокси на Иван Тотев. А защо моделът ще бъде запазен? Ами вижте листата на ГЕРБ. Костадин Димитров няма нито един съветник от цялата листа, която всички до един са хора на Иван Тотев. И то говоря от най-мракобесните му съветници, които дори не посмяха преди 4 години да ги пуснат, тъй като бяха дошли до гуша на хората. Сега след 4 години те си мислят, че народът ги е забравил. В тази листа са наистина фигури, които най-малкото казано скандализират града. Там, тук вече се връща Радослава Ташкова, връща се Гошо Кръчков, Маневски, Василин Маневски. Да ни им правя характеристика абсолютно на цялата листа. Но тя изцяло е на Иван Тотев. Така че, ако те надделеят след 4 дни, на практика ние ще имаме един трети мандат на Иван Тотев. Тоест ще продължи така наречения модел Тотев. Господин Танасов, избройте ми според вас три качества, ваши качества, с които превъзхождате основния си опонент. Ами, на първо място неподкупност. Аз съм известен с това. Не съм откраднал една стотинка като управленец на Пловдив и с това се гордея. И хората за това ме уважават и много често така хода по улиците, самите хора ме спират за най-различни неща. Дори и така да ме поздравят само. Едното е това. Другото е упоритост, качество възпитано още от годините на спорта и в детството ми. И третото е честност. Аз винаги казвам нещата такива каквито са. Затова понякога се печеля и врагове. Но Конфуций казва, истината е най-добрата политика. Така че винаги казвам истината, такава каквато е. На много хора ми става неприятно, а други печела за врагове, но също пък време печеля и много приятели. Защото когато говориш истината, хората усещат, че говориш истината. Повярвайте ми. Вярвам, ви знам. Кажете посланието си към пловдивчани дни преди решителния ден. Все си спомним за едни думи на великия Гьоте, който казва те много мъдри приказки. Когато загубиш пари, нищо не си загубил. Пари се губят, пари се печелят, пак се губят, пак се печелят. Такъв е живот. Така е устроен живот. Загубиш ли приятел, много си загубил. Защото приятелите на този свят, истинските, не са много. Това и вие сте уверена, жена с описите. Загубиш ли приятел, много си загубил. Но загубиш ли вярата си в доброто, всичко си загубил. Тоест, пловдивчани имат, наистина имат избор в момента. И това е избора между това, което беше 12 години, което всички го видяхме, без да правя пак отново характеристика на модела Тотев, и един по-различен модел. Модела, който пък влезна в практиката и като
пак вие журналисти го нарекате, модела Славчо Атанасов. Сблъскват са два модела, сблъскат са два полюса, сблъскат са две философии за управлението на града, сблъскат са, как да ви кажа, манталитети се сблъскват. И трябва, но от модела Тотев, характерното за него е, той е неизбежно върви с фалшификациите на изборите. Самия модел е създаден така, че избори да бъдат фалшифицирани. Защото истината е, че с цялата си мощ, с цялата си, ако щете, икономическа, политическа, медийна мощ, няма по-мощна партия в България от Живко време, от ГЕРБ. Това е истината. И въпреки това, с всичките им съюзници, на практика, вие сте опитен журналист и може да го потвърдите, на практика те загубиха изборите 2011 и 2015. Сам самичък срещу тях. Наистина сам самичък. Сега около мен има сериозни формации, които и те са, как да ви кажа, местен пловдивски феномен, защото само в Пловдив има толкова мощни местни фактори политически. Тези формации изкарват на три поредни избора, им следа резултатите по близо 10 000 гласа всяка от тях. Това съвсем не са малко гласове за град като Пловдив. И другото, което много ми е важно и затова така разчитам на тяхната подкрепа, е, че с тяхна помощ, хайде, няма да спрем напълно нечестната и политическа игра в Пловдив, но аз се надявам с тяхна помощ да ни позволим масово да се фалшифицират избори, както стана през 2011 и 2015. Затова имате избор. На 29 октомври имате наистина избор. Изберете един честен, почтен кмет, който няма да ви краде, който няма да строи цели квартали в Пловдив, който няма да се превърне в олигарх, кмет, който ще има приемен ден всеки ден, както съм го правил, и най-важното, достъпен кмет, близо до народа си, както винаги съм бил. Благодаря ви за това интервю. Здраве ви желаем и успех. И аз ви благодаря.